Ванка, отвори скобата! Завърти, така малко завърти. Всичко е документирано. Ай, там ще го внимава. Трябва да има доказателства. Естествено. Аз не говоря, после не говоря. Дай още малко. Накъде по? Накъде? Дай още. Тук добре ли е? Пълни известни 5000. Да го видят. Близко и кумове. Ванка, навивай, Ванка! Стига, стига! Още малко дай. Ани. Ниско долу ще не говориш. А? Ниско долу или не? Да може да го дигна повече оттам. Но направим колкото може по-отгоре. Защото тапата е въздуха. Защото отдолу има много, тази ще направя отгоре. Ще натигна. Сега ще му карам да натигне зимата. Ванка, я натигни сега, Ванка! Трябва да дигнем цялата корда отгоре. Я натигни да дигнем цялата корда. Натигай, давай. Още. Имаш ли да го дисъчи? Крайна гия. Това трябва да минем долу. Да. Аз ще е това. Аз играй нагоре, надолу ще как това все. Виж, точно е това съм ви го измислил аз. Да показвах на ходите. Да тресе де факто, нагоре-надолу да играе. Да, да може и няма така да се оплите. Ако тръгне да дига нагоре, и тя минава, може да мине на това, да се оплите. Ако едра, а тя както тръгва, тя пуска да играе като... Много пъти се оплита самата. Се оплита в монтажа. Върти бавно! Бавно върти още. Да отпускам. Ти държи това да върви. Добре. Върти бавно, върти бавно. Върти още, малко по-бързо върти, Върти, дай. Върти. Спри! Стига! Екстра! Спри да въртиш. Не, дай да въртиш повече, не дей. Ето така го правим това на 20 метра от нас. Удари направо, с клони, мони, отгоре удара. Ама на тем това дето надолу. Не интересува дори на други. Аз там какво се чувствам там. Губи от тренинга. Да вземем цялата поляна. Цялата поляна презехме на ходите. Това става само е там долу. На камъните. Къде си изнесен? Няма как стана въобще, лека полека. Лека полека ще стане. Аз ще малко.
Моята беше получила, беше предпазена отдолу, нямаше да. Готово е, браво е, става тази на екстра. Ще има голяма мачка. От друга страна не е те да е. Таре. Ето това си глас. На дебелото дърво. Ето ще бе, това ще се насъна. Долу е страшно. Мазал беше. Мазал. Иначе тия пичове са били на най-хубавото място. Ама не удобно. Не това на дъно. Почни да въртиш бавничко. Бавно. Да, върти бавно, ма бавно. Първо обери корема, целият корем, обери го хубаво. Тя върти бавно, бавно върти, бавно. Върти. Върти бавно, върти. Върти. Бавно, върти. Още върти. Не. Да. Върти бавно, върти. Малко по-бързо върти тя. Върти. Стига, спри. Готово е! Браво! Остана на стойката без да я мърдаш. На стойката ли? Добре. На най-хубавото място е тази последната. Отгоре не има удряло. На метър. Пак долу на 4, на 1, на 2 метра. Не бе, спокойно. Не си.